Ето една интересна карта, която да ви помогне да разберете. И това са естествено главните огнища на сблъсъците, които текат непрекъснато. Значи, Пакистан, това тъмната част е Пенджаб пакистански и кафявата част е Пенджаб, който е индийски. В същото време и това е Пенджаб, и това е Пенджаб. Това е Кашмир. Тук са имали обмен на мюсулмани от Индия към Пакистан и обмен на хиндуисти от Пакистан към Индия. По същия начин е било и въпроса с Бенгалия. Тоест Бангладеш в момента, която я виждате, е Бангладеш, само че ето тук на територията на Индия също има бенгали. Тоест населението, народа, който населява Бангладеш е бенгали, само че не цялата територия на населението бенгали, подобно на България, е попаднало в рамките на държавата си. И даже до 1971 година Бангладеш се нарича Източен Пакистан. До 1971 година. От тук нататък виждате и Хайдерабад, който е бил отделен, който е бил анексиран от Индия през 1948 година, естествено не с благи думи. Виждате Гоа, която е била също отделена до 1961 година, която също е анексирана от Индия, пак не с много благи приказки. По същия начин са постъпили и Пакистан, които в 1948 година, т.е. 2 години след като, даже повече от 2 години, когато се освобождават от, или по-скоро са освободени от британците, приобщават Калат, което в момента естествено им създава големи главоболи, и естествено спорния в момента Кашмир. Главният големия въпрос естествено остава: ще използват ли ядрено оръжие? Днеска научих нещо, заради което направих втора част на това предаване. Миналия път мисля, че вече говорихме тези неща. Аз продължавам да смятам, че няма да използват, и миналия път обясних защо няма да използват. Само че има нещо, което не е за подценяване. А именно, Пакистан е единствената страна в света, чиято военна ядрена доктрина допуска ядрен удар дори и на своя територия със своите ядрени сили. Не само на територията на Индия, а на своя територия. Ако Индия дойде и завземе наши територии, ние, за да спрем индийците, съгласно нашата доктрина, ще използваме ядрено оръжие по наша територия, където са индийците. Пакистан е единствената страна, която в доктрината си е записала, че ще бие не само враговете, ами и себе си, бе, хора. Така че моята увереност, че няма да използват, е 80% увереност и 20% голяма надежда, че няма да го използват. Още веднъж да напомня, че пакистанското ядрено оръжие първо е тактическо, което означава, че след като нанесеш удар, ти трябва да отидеш да я превземеш тази територия със своята пехота, защото тактическото ядрено оръжие не е като на Хирошима и Нагасаки, където просто унищожаваш с цел унищожение или причупване, прекършване на волята на противника, а тактическо се използва да може, като нанесеш удара, да отидеш да завземеш тази територия и да починиш на своята воля останалото местно население и да завземеш местните ресурси. Тоест тактическо се използва с цел завземане. Независимо, че ти ядрен удар създаваш естествено радиационно заразяване. И по тази причина тактическото ядрено оръжие е силно различно от стратегическото, не само по своята мощ, което обаче не намаля рисковете и необходимостта твоята пехота да бъде съоръжена с всички средства за химическа и друга радиационна защита, за да може след ядрения удар веднага да отидат там да установят контрол на територията. Това е по доктрините за тактически ядрен удар на всички страни, които имат ядрено оръжие по света. А като видяхте къде е границата между Индия и Пакистан, колко голяма част от тази граница са просто ледници, 6500 метра високи ледници и планини, ядреното оръжие да удариш по тия планини и ледници е крайно неефективно. Тоест, по тази причина във Виетнам американците не са използвали ядрено оръжие, защото самия релеф, джунглата и всичко останало щяха да направят безсмислени като резултати от гледна точка на военната резултативност използването на ядрено оръжие. Не, че са ги чишкали, не, че са ги жалили. Просто са преценили, че в тези релефни условия на джунглата, където не знаеш като си минал тия 10 метра, ти превзел ли си ги или от някой тунел, от някоя дупка зад гърба ти ще изкочи един виетнамец и ще застреля, и джунглата отгоре нищо не се вижда. Гледали сте Апокалипсис сега, ако сте го гледали, летиш си там и отгоре всичко е зелено. Нищо не знаеш какво е там отдолу. Не знаеш има ли смисъл да бомбардираш, да десантираш, да правиш какво, нищо не знаеш. Всичко е зелено. Какво да правиш?
Тук по положението с ядрената безсмисленост, т.е. с безсмислеността на приложение на тактически ядрен удар е подобна, защото видяхте какъв е релефът, видяхте какъв е терена. По кой начин да удариш така, че да удариш, трябва да ударят или само Лахор, Карачи и Исламабад, само че Карачи на тях им трябва. Как така ще унищожиш единствения читав порт? То тогава за какво ти е тази държава? Ако унищожиш 20 милионно Карачи, да, иди дойди. Но големият проблем на Индия, защо Пакистан няма да използва ядрено оръжие? Първо, защото то е саудитско, второ, защото е тактическо и трето, защото в тия условия аз не виждам голям смисъл. Надявам се и пакистанските военноначалници да не виждат голям смисъл. Защо обаче Индия силно се притеснява? Ами Индия има основание силно се притеснява по простата причина, че индийците нямат добро, качествено, надежно ПВО. Тоест, ако пакистанците в своето отчаяние пуснат няколко стотин или няколко хиляди ракети с носители с ядрени глави, тактически, индусите 1, 2, 3 на град да изтърват, по 90% да свалят, а те не могат. Те 90% не могат и 60% не могат. Нямат добро ПВО. Тяхното ПВО, няма да го обсъждаме подробно, но е слабо. И ако пакистанците използват количество, каквото имат, те индийците естествено могат да използват количество, но какво като го използваш, когато са ти унищожили, примерно Ню Дели, Мумбай или няколко от другите, по една-две бомби като паднат, пропуснати в тия големите агломерации, ще умрат милиони. Не хиляди, милиони ще умрат. И какво като убиеш после на противника там големите градове, също като ги убиеш, да речем, от индийска страна имам преди, цялата работа става толкова безсмислена, че то не, че голяма част от войните се водят за много смислени неща, но тази специално големия мотив за тази война естествено са водите на Инд. Водата, спирането на водата, пускането на водата, задържането на водата във всички времена и народи, във всички географии, във всички цивилизации е било казус белли. Основание за война. Водата, вие виждате, пустинята напредва. Народа се размножава, малко да намалее водата, народа не просто почва да гладува, почва да измира. Не, че там някой много се е загрижил за някакво количество народ, ама това количество народ, когато стане количеството само по себе си е качество и в края на крещата има социално значение. Социално, там политическо и прочее. Лошото е, че тази война в момента и на двете страни, според мен, до голяма степен им е изгодна. До известно време. До известна степен и на някой. Защо? Защото първо може да разтовариш една част от старите боеприпаси и старото въоръжение. Да го изразходваш вместо да го утилизираш. Което ти дава веднага основание да правиш нови държавни поръчки. Тоест тия, които произвеждат или се занимават с търговия с оръжие, те имат интерес от тази война. За да се разтоварят складовете и да се натоварят с добре платени нови складове. Едно,